Как протича едно лечение с дентални импланти в Medical Dent? Винаги започваме с преглед, в който да кажем на пациента дали е подходящ кандидат за лечение с дентални импланти. Често задавани въпроси са: аз имам ли достатъчно кост за тази цел? Имаме най-съвременна апаратура, с която можем много прецизно да планираме първо дали костта, която има, е достатъчно. Второ, как бихме могли да помогнем, за да се реши този въпрос. И трето, да се планира най-правилното поставяне на импланта спрямо бъдещия зъб, който трябва да възстановим. Друг често задаван въпрос е: колко време ще мога да ползвам импланта? Чета в интернет, че обикновено около 7 години имплантите се губят и така нататък. Моят отговор е, че лечението с импланти може да бъде доживотно, ако то е добре планирано, добре проведено и след лечението има правилна поддръжка. Свържете се с нас, за да вземем заедно най-доброто решение за вашата усмивка.